В село Катуница, Пловдивско, 6 души са арестувани за убийството на 18-годишен младеж. Над 150 полицаи бяха вдигнати по тревога заради саморазправа между българи и роми. Снощи, около 20 часа, Ангел Петров излязъл да разходи кучето си в селото, когато срещу него се засилил микробус и го блъснал. Според непотвърдена информация, в микробуса са били приближени на ромския бос Кирил Рашков, цар Киро. Минути по-късно мъже от Катуница започнали да се събират пред къщата на Рашкови. На място пристигнали и двама полицаи от участъка в Садово. След около час микробусът отново се появил и се врязал в образувания кордон от хора. Преказил двама души и блъснал полицаите в знак на протест срещу убийството. Жителите на селото се вдигнали на протести и се въоръжили с камъни и колове. Те се запътили към палатите на ромския лидер и искали да го линчуват заради убийството на 18-годишното момче. Успели да подпалят дома и настояват за неговото изселване. В този момент улиците на Катуница са блокирани от полицейски автомобили, а сега на телефона с още подробности е нашият кореспондент Илиян Велков. Здравей, Илияне! Здравей, Мия! Доста напрегнато положението в Катуница. В момента в центъра на селото има над 3000 души. Тук ще приключи средствата на шефа на пловдивската полиция с тях. Както и ти каза, наистина масово бунтът е избухнал тази нощ в селото. Всичко започва с нощи заради убийството на 18-годишно момче, което е прегазено от бус, докато разхожда до своето куче. 3 полицаи от пловдивската полиция също са ранени. Те са с счупени ръце и са настанени в болница. Ранени са и двама младежи, които са се опитали да спрат буса. В знак на протест срещу убийството жителите на селото са се вдигнали на протести, се въоръжили с камъни и колове. В този час те скандират в центъра на селото, че искат изселването на цар Киро и на неговата фамилия от тук, защото това не е първият подобен случай, не са първите заплахи отправени към тях и към жителите на самото село. Жандармеристи от Пловдив и София са блокирали района и жителите казват, че няма да напуснат площада, докато фамилията на цар Киро не бъде изселена от тук. И още нещо важно, от нещата задържани, за които ти спомена, издирва се шофьора на буса убиец. Той е жител на ромския квартал на Пловдив Столипиново, криминално проявен и обявен за общо държавно издирване. Илияне, доколкото разбрахме, в момента би трябвало да тече изявление на МВР. Има ли нещо такова там в момента? Или? Да, буквално преди минути приключи срещата на шефа на полицията с хората. Той продължава в момента да говори пред читалището с тях. Той каза, че това, което се случва, е безобразие. Криминална полиция разследва активно този случай и още повече той изрази обезпокоение, освен че има убийство на че от български произход, като срещу полицаи стават все по-чести, което е доста притеснително според шефа на дирекцията на полицията в Цар Тодор Чонов. Да. Много ти благодарим, Илияне. Ние ще се включим на живо вече и с картина до края на емисията. Очаквайте малко по-късно включване. И така продължаваме темата с това, което се случва в Катуница. Преди това, ето какво каза цар Киро в предаването на TV7 на среща с Люба Колезич през юни тази година за отношението на държавата към неговата фамилия и заплахите, които му отправил преди време ромският лидер от Костинброд Христо Върбанов. По това време сина му Ангел заяви желание да влезе в политиката. Вижте материала. Ако държавата не взема отношение спрямо тревогата, която вие вдигате, значи тя има по-специално отношение към вас и вашата фамилия. Лошо, подозрително, не ви се доверява. Защо? Защото самата власт е такава. Какъва е? Защото каква е не власт? бива така да бъде. Трябва да бъде равноправна, трябва да бъде тая власт. Не може като отиваме ние в Франция или в Италия, там черен, грозен, той е равноправен на държавата си там. Има ли защо? Мисля, че има ли защо властта да ви подозира, че не сте съвсем коректни, че не сте съвсем изрядни? Да го докажат, че е така. Вече имаме връзка с нашият репортер Елеонора Танева, която се намира в момента в Катуница и ще ни каже какво се случи в последните минути буквално там. Здравей, Елеонора!
Здравейте, намираме се в село Катуница, точно пред къщата, в която снощи се е случило. Някой може да се помисли дори, че война е имало тук. На практика всъщност точно това е и било. В момента всички тези полицаи, които виждате, около 20, очакват тук да дойдат повече от 100 човека, които не са съгласни с това Цар Киро да мародерства в техния край, които искат той да бъде изселен и да бъдат решени проблемите, които имат от години. При огледа на къщата, който видяхме, и вие самите може да видите, има счупени стъкла. Къщата е била запалена. Хората са нахули и в двора има изпочупени маси. Това наистина е една много, много голяма, много масивна къща, която обаче очевидно цар Киро снощи не е могъл да опази. Местните тук разказват, че той в момента се намира в другата си къща в селото и се чудят защо полицаите стоят тук, но полицаите стоят тук, защото ги очакват да дойдат и отново да се случи това, което се случи снощи. Безредици, чупене, даже може да видите КПП-то, което си е направил цар Киро, което всъщност снощи първо е било потрошено от недоволните жители на селото, след като 18-годишният Ангел Петров е бил убит. Всъщност самото убийство се е случило в една от съседните преки, където в момента са и хората, които полицаите очакват да дойдат тук. След срещата, която имах, след като им бяха дадени отговори на въпросите, там беше нашия колега Илиян, който по-късно ще ни каже какво точно се е случило на тази среща. Те все пак решиха отново да дойдат тук, за да си търсят правата. Хората са недоволни, защото от много години имат проблеми с цар Киро, постоянно ги тормози, заплашва, плюс това се възползва от връзки в управлението местното тук, така че да си взима примерно земи, до които тези хора нямат достъп. Това, което разбрахме, е, че убитото момче, 18-годишният Ангел, е бил заплашван и е подавал жалби в полицията в Асеновград, но не е било обърнато внимание. Това се е случило няколко дни преди снощното убийство. Той живеел тук с баща си, майка му работи в чужбина. Баща му дори снощи не го е пускал да излиза, защото се е притеснявал. Той е бил заплашван и сигнала, който е бил подаден в полицията, е, че той е бил заплашван от хора на цар Киро. Все още не е ясно какви са били точно причините и с какво едно 18-годишно момче пречи на мирното живеене на цар Киро тук или на времето, което прекарва в почивка. Да, за съжаление, въпреки че Елеонора пък от своя страна беше много изчерпателна, останете с TV7, за да разберете подробности около това как ще се развият събитията в Катуница.